Днес събрани гражданинът Михаил, защото стана ясно, с юбилей се е здобил. Тук за него ще си поразкажем, с видео и фото всичко ще докажем. Подожди, не реви, не везет в смерти, повезет в любви. Преди 50 и няколко години срещнали се Чичо Панко с Леля Дими, Цуни Муни Гуни и се появил мъничкият Михаил. Расло момчето решително и смело, към науката в Съветския съюз поело, биохимията да изучи и в живота да сполучи. Студентски години, сладък живот, днеска селедка, утре компот. Красная площад, руската баня, но тук се е вила и нашата Ваня. Изгаряща и ярка пламнала любов, и Мишелингуса за сватба скоро бил готов. Без тебя мой мир, ты волшебный, ты с другой планеты. Ты из моей мечты. О боже, какой мужчина, я хочу от тебя сына. След това на всички ни е ясно, заживели в общежитието тясно. И съвсем на време, не по-ранко, на света дойде и Панко. Я хочу от тебя сына. Татки, майки, сиреч семейния съвет реши в живота им да вкара ред. И ето ги сладурите във Варна, където почва нашата история тъй харна. Чашка след чашка не вреди. Запознахме се на куп и поединично. Къде всеобщо, къде по-лично. Квартири, джим, брич до зори, изпити купони, споменът тъй ярък още в нас гори. Най-вреди, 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 чашката празна да седи. Между другото, и втори опит пак сполучил. От него Бобо се получи. Добре е да си имаш някой под ръка, да носи сол, набой, вода. Каната празна да седи. Най-вреди, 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 каната празна да седи. За кратко Мишо бори се с млека, врачи и още нещо. Където и да беше, подхващаше нещата вещо. Най-вреди, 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 бурето пълно да седи. Но нашата Иваничка реши да литне по чужбина като птичка. И няма как семейната глава отлитна също по света. Оттам нататък Букурещ, Белград, Москва, Дубай. В една държава частно име май. Децата мъкнаха назад-напред, образование получиха от вред. И ето ги юнаците пред нас, поели към живота с пълна газ. Но където и да бъде този Михаил, той все остава наш приятел мил. Затова сега, без да се ежим, качеството му прекрасни тук ще отбележим.
Музикант чудесен, певец прекрасен. За всички нас таланта му е ясен. Кажи му, девойко, моя страна, моя България, моя любов, моя България. Разбира от шашми, компютри и слот. Спечели завинаги нашия вод. Магнит за младежи и малки девойки. Размива ги вечно с шеги и с стойки. Конфликт, военно положение. Понякога малко сърдит и намусен, но в семейните преговори е вещ и изкусен. Ще има секс в къщата! Опа! Бои се той от силния шум. Затова е измислена мярка. Мили шум. И си го увеличава звука, когато помолиш. И този мъж прави всичко, което поискаш да знаеш. Обича морето, обича планината, обича купона, обича веселбата. На карти не трябва да е званя в отбор, защото пак ще има космически раздор. Но ако пък в играта пада, спокойно, любовно няма да му спада. И още много мога да напиша за този чудесен образ Миша. Но тук вече трябва да поспрем и думата на всеки да дадем. Бъди се те усмихнат, мил другар. На купоните наши цар! И пожелаваме на този добър човек Здраве, щастие и веселба за още